Годината е 971. Византия унижава България. Столицата Преслав е превзета. Царят е пленен. Държавата на колене. Но от пепелта се изправя нова сила. Цар Самуил. Човек от желязо, сърце от скала. И един обет от мъщение. От западните земи Самуил изгражда наново България. Води непрекъснати походи. 40 години бягащи ромеи, изгорени византийски крепости, пленени стратези. Превзема Сърбия, Албания, Македония, Тесалия. Балканите треперят, наричат го императорът на планините. Но Византия отвръща. Срещу Самуил излиза самият император Василий II с огромна армия. Битката при Траянови врата, 986 година. Пълна победа за Самуил. Византийците бягат панически, Василий едва оцелява. Но войната не свършва. 30 години, битка след битка. Кръв срещу стомана. Воля срещу империя. В 1014 година византийците пленяват 14 000 български войници. Василий ослепява всички. На всеки 100 оставя един с едно око водач. Когато Самуил вижда осакатената армия, сърцето му не издържа и умира. Последният велик български цар от Първото българско царство. Мъж, който с малко вдигна народ срещу империя. Човек, който умря от болка по своя народ. Присъединете се към канала за още интересни видеа.